БТВ изпрати въпроси до Европейската агенция по лекарствата за актуалния брой съобщени подозирани нежелани реакции, свързани с съсирването на кръвта при всички одобрени ваксини срещу COVID-19. Питаме и каква е причината да се оценяват докладваните случаи при AstraZeneca и Janssen, а тези при Pfizer и Moderna да не минават през това, поне не по този публичен начин. Очакваме отговорите. А сега тук до мен за кратък разговор съм поканила професор Милена Станева, ръководител на клиниката по ангиология в Аджибадем Сити клиник болница Токуда. Добро утро и добре дошли. Добро утро. Като лекар, притеснява ли ви тази информация за ваксината на AstraZeneca или е очаквана предвид масовата употреба на продукта? По принцип, винаги когато се получи такава информация за такива тежки, сериозни, нежелани ефекти, е притеснителна за лекарята. Но трябва да се каже, че малко или повече се очаква да се получат информация за повече странични ефект тогава, когато ваксината навлезне масово в употреба. И това се касае не само за ваксината, но и за всички лекарствени продукти. След като минат всички клинични изпитания и бъдат одобрени за употреба и влезнат в масовата практика, им се докладват случаи на тежки нежелани реакции. Вие имате ли обяснение, тъй като научната общност все още не може да изясни какъв е механизмът на получаване на тези необичайни тромбози? Кое точно на ваксината го предизвиква? Трудно е точно да кажа кое точно на ваксината го предизвиква, тъй като, както се споменава в репортажа, както вие казахте, научната общност в момента обсъжда. Освен това, експертите към ЕМА, които вземат информираното решение и какво трябва да се прави, каква е причината, те разполагат с много повече конкретна информация, защото те анализират и самите случаи. При тях е постъпила подробна информация за случаите на хората, при които регистрират това тежко осложнение. Според вас тази реакция на Европа има ли общо с доказателствата до момента? По принцип, една от задачите на ЕМА, когато се докладват такива нежелани сериозни ефекти, които са животозастрашаващи, трябва да информират обществеността и да се вземат мерки. За съжаление, ние в момента сме в такава много напрегната ситуация, ендемична. За малко време се приложи при изключително голям брой хора. Така че е нормално да се чудим какво трябва точно да се направи. И това, което е, ваксините са полезни и ползата от тях е много по-голяма, отколкото вредата. И това, което се очаквам да се направи, да се дефинира групата от хора, при които тази ваксина не трябва да се прилага, тъй като все пак ще има и друга група, при които наистина ще има полза от прилагането на ваксината на AstraZeneca и тя ще намали както тежките случаи, така и разболяването от COVID-19. В този смисъл, как ще коментирате предложението за общо европейски подход, който да бъде спиране на тази ваксина за всички под 60 години? Все още в България се колебаем какво да направим. По принцип, ние сме страна от Европейския съюз и е нормално да се съобразим или с решението, или да го вземем предвид предложението, което е. Но все пак, мисля, че това, което го казах преди малко, предполагам, че ЕМА ще излезне, сигурна съм, че ЕМА ще излезне с препоръки, коя точно група е застрашена и съответно при коя група от населението да не се прилага тази ваксина. Или евентуално при много висок, много голямо внимание да се прилага. Хората обаче, които са си сложили в момента първа доза от тази ваксина, задават най-много въпроси. Според вас резонно ли е това предложение втората доза да е от друг тип ваксина? Достатъчно безопасно ли е това? Или трябва да се постави същата според вас като втора доза? В момента големи екипи от експерти точно върху това работят. Така, например, Франция са приели решение за хората, които са под 50, за жените под 55 година, които са с първа ваксина на AstraZeneca, втората ДРНК. Ваксина във Франция е решено това за жените под 60 годишна възраст. В Англия са решили жените под 30 годишна възраст да не ги вакцинират с AstraZeneca. Така че просто трябва да се реши жените под коя възраст
възраст не би трябвало или с висок риск, да, или с голямо внимание да се вакцинират с AstraZeneca. Това, което всичките случаи са описани, това са в рамките на първите две седмици след първа доза. Все пак трябва да бих искала да спомена, че честотата на това осложнение наистина е много рядко. Вие го споменахте в началото на репортажа, но все пак ЕМА анализирала 86 случая при 22 хиляди, което, извиняйте, при 22 милиона вакцинирани, което прави 0,004. процента от вакцинираните. В рамките до тук в ЕМА са докладвани общо 222 случая на тромбози и тромбоцитопении на въпросното осложнение, което при над 34 милиона вакцинирани. COVID-19 обаче като заболяване не е по-малко безобидно. То също води до такива тромбози. Вашите наблюдения какво показват? Наистина COVID-19 е доста сериозно заболяване и то определено вече всички се убедихме, че не е обикновен грип. При него наистина в основата на това заболяване, точно това образуването на тромби, както в микроциркуласта, това са най-малките съдове артерии и вени, така и в по-големите артерии и вени. Така че при около 16,5% от пациентите с COVID се регистрират тромбози в големите съдове, които са животозастрашаващи. По време на заболяването или след него се появяват тези тромбози? Какво показват наблюденията ви? Ами в двата периода. При едни пациенти се появяват по време на самото заболяване, а при други се появяват в рамките на 1-2 месеца след заболяването. Добре, и на финал да ви попитам един въпрос, който задавам на всички за най-фрапиращата фалшива новина за ваксините срещу COVID-19, която сте срещали. Ами аз не бих се занимавала с най-фрапиращата новина, която съм срещу. Просто бих призовала нашите зрители да се доверяват на информация от проверени сайтове, които са специализирани в тази информация, са общодостъпни като информация за немедицинско образованото население. Така че по този начин ще се избегна допълнителната психоза, която се създава покрай това заболяване, тъй като то наистина е сериозно и доста не напряга в последната една година. Благодаря ви за този разговор. Благодаря и на вас. Останете с предаването. Ще се видим с вас отново следващият вторник.